Затребете в Сион. Дейвид Уикерсън. 1 май 1985 година. Защото иде денят Господен. Затребете в Сион и дайте тревога в ми Михъл. Нека се разтреперят всичките жители на страната, защото иде денят Господен, защото е близо. Юю 2.1. О Сион святи хора на Бог, събудете се за звука на тромпета, защото Господният ден е близо, и нашия цар идва в слава с армите си, за да построи царството си. О, вие, дремещи светии на Всевишния, отърсете се и премахнете злото от делата си и облечете цялото Божие се оръжие, защото Божиите врагове са решили да воюват срещу Господа и светиите му. Ден тъмен и мъглив, ден облачен и мрачен. идват люди много и силни, подобни на които не е имало от века, нито подъртях ще има до годините на много поколение огън пояжда пред тях. Пред тях племената си измъчват. Всичките лица побледняват. Юил 2, 2.6 Сион, все още ли не си чул, че земята се тресе пред тях? Небето трепери, слънцето и луната потъмняват. И звездите оттеглят светнето си. Юил 2.10 след като виждат, че много скоро самите елементи ще се разтопят от горещината, защо божите хора се излежават на легвата на спокойствието и я карат ликомислено, ядящи и пиещи и веселящи се? Още ли не си чул, о Сейон, че тромпета вече звучи? Толкова ли си ослепял от проспиритет, толкова ли си оглушал от похота и гръжите на този свят, че не можеш да чуеш? Не можеш ли да различиш времената, не знаеш ли, че Господният ден е на вратата? Това ли е времето да бъдеш спокоен, да удареш цялото си време и енергия на собствените си интереси? Ще продължаваш ли да не търсиш лицето му? Ще продължаваш ли да заправиш него, който те изведе от робство? Ще пренебрегваш ли словото му, дома му, тайната му слечка? Ще утешаваш ли себе си, казвайки, той няма да дойде, съдът не е близо? Ще се отпусна, ще се радвам на живота и удоволствията си и ще се върна пред него, когато приключа със собствените си желания. Духът казва, затребете в Сион и извикайте хората ми, Даже и сега се обърнете към мене с всичкото си сърце с пост, с плач и средание. И разделете сърцето си, а не дрехите си, да се обърнете към Господа вашия Бог. Защото милостив и щедър, дълго и много милостив и разкаява се за злото. Кой знае дали той не ще се повърне и разкаята, остави благословение след себе си. Иоил 2, 12-14 той дори днес слага белег върху челата на мъжете, които въздишат и плачат поради всичките мерзости, които стават сред него. Езекиил 9.4 Затребете в Сион, осветете пост, свикайте тържествено събрание, съберете людите, осветете събранието, свикайте старейшините, съберете младенците. Нека излезе младоженецът си, спалнята си и невяста да изстаята си. Юил 2.15.16 къде са Божиите свещеници, които трябва да плачат между портата и ултара? Къде са тези пророци, които са били събудени и силно викат, пощади Господи людите си? Юил 2.17 Свещениците са заспали и няма човек, който да призовава името и който да се пробуди, за да се хване за тебе, защото ти си скрил лицета си от нас и стопил си ни поради беззаконията ни. Исаия 64.7 Христос, младоженеца, вече е излязъл от небесната си стая и се е приготвил да срещне буката си. И дори сега духа вика към буката, за да я се буди да отиде да го посрещне, този, когато обича душата й. Не трябва ли пастирите да се поучи пред Бог, плачещи изповядващи греховете си и греховете на Божиите хора? Не трябва ли господните свещеници да подтикват булката? Господи, колко са слепи пастирите ти? Докато армиите на Сатана се строяват за да воеват срещу небето, докато Божиите армии и колесници маршируват под строй към финалната битка, пастирите си играят. Сини човешки, пророкувай против средивите пастири, пророкувай и им речи. Така казва Господ Йова на пастирите. Горко на изриливите пастири, които пасат себе си. Не трябва ли пастирите да пасат стадата? Вие ядете тластината, обличате се с вълната и колите огоените, но не пасете стадата. Езекил 34, 2-3. Те се обръщат на меките се легла. Хранят се с тълстината на стадото. Събират мъжките от стадото на футболните игрища. Ловуват и ловят риба, а не хора. Обичат празненствата, събират се с компании, за да си отпочиват пред идолите си. Те се разпръснаха, понеже нямаше пастир. И като се разпръснаха, станаха храна на всичките полски зверове. Моите овце се скитаха по високите планини и по всеки висок хълм. Дори овцете ми бяха разпръснати по целия свят и нямаше кой да ги потърси или подири. Езекиел 34.5.6 Ослепи пастири от Сион, вие сте били призвани да съберете Божия народ на тържествена служба, а не на глупави и сапави. съпави. Сине човешки, пророкувай, казвайки, така казва Господ. Речи, меч, меч се остри, още се излъсква, Остри се, за да извърши голямо клане. Излъсква се, за да лъщи. Можем ли прочие да се веселим? Това е жезелът на сина ми, който презира всяко дърво. Езекил 21.9.10 Било ви е заповядано от Господа на силите да наведете лицето си към земята в смирение, съкрушение и покаяние. Плачеш ли, о Божий човече? Срамли ли ви е, о съпрузи от Сион? Събудете се вие, винопийци, защото врага е дошъл върху земята, и вие не го знаете. Ще се чуе глас се чува от пастири, защото това, с което се славиха, се развали. Захария 11.3 Лозето е опустяло, семето гни в пръста, гасеници са изяли полетата. И никой не жалее. Всеки гледа собствения си интерес. Любовта на мнозина хладнява, радостта вехне между Божите синове. Това е понеже няма разтревожен пастир на Анвона, никой от тях не е чул звука на тромпета от Сион, никой не се е очистил от цялото нечестие и не е прогласил Господния ден със сила. Пророците му са вятърничи виковарници. Свещениците му осквърниха светилището, извратиха закона Софония 3.4. Ако Божиите пастири бяха будни и маршируващи, той би изсерил падащите в тази нация. Но очите на стражите са натежали от драмка, а на свещениците отказват мощно да призовават името му и му би се отвърнала, ако имаше служители в Божия дом, които биха паднали по очи, призовавайки небето да прости и изцери хората. Защо децата изоставят господните пътища? Защо младежите се чувстват уютно с дъщерята на Вавилон и тичат с грешниците? Защо са толкова ядосани, толкова обезверени, толкова концентрирани в светските си пътища? Това е защото няма ясно и тежко слово от анвоните в страната. Служители, обременени със собствените си съмнения и грехове, застават пред силите на тъмнината страхливи, защото са изгубили духовната си власт. Свят остатък от верни пастири все още е в страната. Те плачат за старото, скърбят за греховете на Божия народ, върнали са се към Господ с цялата си сила, въпреки това те са презирани. Много пророци са станали турби с вятър, а на Божиите хора им харесва да е така. Събранието в Сион е ограбено. Господният ден предстои, земята е объркана, Опустошение и разруха заплашват от всички страни, въпреки това Божият народ не се притеснява. Църквата е в долината на решението. Духът е излязъл да събуди и раздвижи спящите, но няма страх от Бог пред очите им. Престоящ съд? Не и докато не се изгледали е края на любимите си сериали. Не и докато последният остатък удоволствие не е изтискан. Не и докато лесният живот се отегли и увехне. Не и докато всичките желания и амбиции на плътта са изпълнени. Не ни прекъсвай, о Боже, като че ли казват те, защото Господното завръщане и внезапен съд ще ни реши от всичко, което желаят сърцата ни. О, вие, върнали се към греха хора от Сион. Никога ли няма да се върнете към Господ с цялото си сърце и да оставите пролюбодействата и водостта на удоволствието? Бог ще победи. Нашият цар ще дойде в Сион, за да управлява с жезъл с тумана. Ако хората му не се смирят, изповядат и изоставят греховете си, той внезапно ще дойде в храма си, за да въздаде правосъдие. Милост и благодата за онези, които го коронясват като Господ и Цар. Мир, почивка и радост за всички, които го търсят с цялото си сърце, ум и душа. Зелени пазбища, жива вода, възстановяване на всички Божии хора, които са обърнати към Него, о всичко това, което е в света, пътищата му, нещата му, духа му и съблазните му. Както се дири старото си в дине, когато се намира между разпръснатите си овце, така и аз ще подиря овцете си и ще ги избавя от всичките места, където бяха разпръснати в облачния мрачен ден. Ще ги паса в добро пазбище и кошарата им ще бъде на високите изреливи хълмове. Там ще си почиват в добра кошара и ще пасат на твъсто пазбище върху изреливите хълмове. Езекил 34, 12, 14 но бърз съд и скръп за всички, които запушват ушите си и затварят умовете си за звука на тромпета в Сион. Той ще преобърне съблазнителите на човечеството. Ще прекатури лицемерите и кругосърдечните. Ще избълва от устата си хладните. Ще предаде на сатана всички, които се придържат към истината в неправедност. Ще предаде на укорителен ум всички, които познаваха Бог, но не му отдадаха слава като на Бог, а станаха суетни глупци, които се покланят на създанието повече, отколкото на създателя. Ще събори мързеливите пастири, които са хранили себе си, а не стадата си. Затова слушайте, пастири, Господното слово. Заклевам се живота си, каза Господ Йова, понеже стадото ми стана корист и овцете ми станаха храна на всичките полски зверове, защото нямаше пастири и пастирите ми не потърсиха овцете ми, но пасяха себе си и не пасяха овцете, затова слушайте, пастири, Господното слово. Така казва Господ Йова. Ето, аз съм против пастерите и ще изискам овцете си от ръцете им и ще ги направя да не пасат вече овцете. Пастерите няма вече да пасат себе си, защото ще избавя овцете си от устата им, та да не им бъдат за храна. Отново Езикил 34:70. Той ще прекатури всички, които промениха Божията истина в лъжа. Това ще е ден на ужасно отцепване. Милиони хора, които са се подигравали на звука на тромпета и които са продължавали да живеят в глупостта си и апатията си, ще бъдат предадени на идващи гняв. Слънцето и луната ще потъмнеят и звездите ще оттеглят светенето си. И Господ ще изредае от Сион и ще издаде гласа си от Иерусалим. Небето и земята ще се потресат, но Господ ще бъде препежеща на людите си и крепост на израелтяните. Юи от 3, 15, е дошъл. А като изкупител ще дойде в Сион и за уния от Якова, които се обръщат от престъпление, казва Господ. Исая 59.20 Стани свети, защото светлината дойде за тебе и славата Господна те осия. Исая 61. Тъмнина ще покрие земята, а плът на тъмнина хората, но Господ ще се издигне за тебе и славата му ще бъде върху теб. Божият народ, победоносната невяста, ще повдигнат очи и ще запеят. Наши цар е дошъл, идва да ни спаси, да се грижи за нас, да ни въведе в изобилието на святъй си град. И победителите ще се влеят заедно, ще бъдат като един и ще се покажат на света като тялото на Христос на земята. Но тялото скоро ще се съедини с главата си. Главата на това славно тяло е изкупителят Сион, а той внезапно ще се появи в храма си, за да постави там своят трон. Сърцата на онези, които купнеят за идването му няма да се страхуват. Те ще продължат да го хвалят докато той се завърне. Ще го обожава до момента на Възкресението. Дните им на скръп ще преминат. Господната слава завинаги ще бъде върху тях и докато те гледат приближаването, сърцата им ще поскачат от радост. Когато той пробие тъмните области на съда, изкупеният народ мощно ще извика, защото те изведнъж ще се изправят пред славното му присъствие, ще гледат възлюбено величественото му лице и ще паднат пред него с песен и радост, заявявайки. Ние издържахме заради радостта, която ни очакваше. Това е нашата радост, Христос, Царя на славата, особено на този, който ни изведе от големия съд, който ни опази от огън, който ни изкупи с висока и мощна ръка. Където преди е имало страх от смърт и разрушение, сега има само превъзходството на вечната му радост. Той ще постави краката ни на славна земя, а самият той ще ни бъде светилище. Няма да има повече мразени, обременени от болка, притеснения и грижи за утрешния ден защото ще си бъдем у дома с Него. Ще пием небесно мляко и ще едем ангелска храна. Въобще няма да се обърнем назад. Страховете и лошите предчувствия ще са си отишли за финики. Защо се страхуваме да умрем? Защо сме се сграбчили в този живот толкова опорито? Защо се ужасяваме да скочим във вечността? Кой би разменил града от злато и вечно удоволствие в царството му за нищожното, развагащо си корумпирано съществуване тук, на земята? Възкресен живот, Нели каза нашия Господ, че Той е Възкресението и живота? И този, който вярва и живее в Него, никога няма да умре, но има вечен живот. На този вечен живот трябва да се радваме точно сега. Господ иска да заведе победоносния си остатък в силата на безкрайния живот. Тя е по-велика от силата на Петицатница, по-велика от силата да изцеляваш болни, да гониш демони и да вършиш велики дела. По-велика от силата да свидетелстваш, дори е по-велика от силата да възкресяваш мъртвите. Скоро! Много скоро вече няма да се нуждаем от тези сили, защото ще се е родил нов свят. Идва свят, в който няма да има ограничена мера на духа. Няма да има нужда да се гоят демони, изцеляват болни или възкресяват мъртви. Няма да има нужда от свидетели. Това е вечен свят, в който вечният живот ще се лее безкрайно във всичките изкупени. Можем само да предполагаме какво е да си в пълната сила и слава на вечния живот. Бог иска да заведе и си остатък в силата на вечния живот, дори в този момент. Не, че няма да умрем, но силата на вечния живот ще бъде толкова освоена в този живот, че ще настъпи пълно отделен на този свят и изискванията му. Бог иска свободен народ, напълно откъснат от светското и временото. Възможно е да се преместиш в сферата на Възкресението, което ни постави отвъд времето, отвъд мисленето на този свят, отвъд робството на здравето, сигурността и самата смърт. Има сила в това да приемеш силата на безкрайния живот. Да живееш с поглед фокусиран върху вечността, върху Божия трон, означава да живееш без страх от това, което хората могат да причинят на едно човешко тяло. Да живееш в възкресено състояние на ума, означава да гледаш несериозно на всичко, което е в и от този свят. Повече от самия живот ли е Исус Христос за народа си? Да, о да! Той за нас е вечен живот. Изискайте го силно, о Божи и свети, кажете го на света, плътта и дявола. Аз никога няма да умра, аз не принадлежа на този изгубен и умиращ свят. Дори и сега съм в Христос вечно същество. Духът ми винаги ще живее с Него и Той ще ми даде славно ново тяло според собственият образ. Това не е ли най-великата сила, която Бог може да даде е на човечеството? Да го направи вечно същество, умираща душа, която завинаги ще живее в присъствието му. Животът, който ще изпитам във вечността, дори сега се влива в мен от Божия трон. Имам гаранцията за това наследство точно сега. Мога да погледна надолу към този проклет поради греховете си свят и да се зарадвам. О, свят на зло и обиталяще на демони! Ти не можеш да ме изискаш или задържиш. Аз съм бил освободен от твоята сила. Дори гроба в пръхта ти не може да ме превърне в затворник. Дори сега съм надарен за вечен живот отгоре. Божий живот, който няма начало и край. ще се за вечния живот, победоносен остатък. Животът, който сега живеете в плута е само пара, която скоро ще изчезне и ще си отиде. Вечен живот се излива директно от Божия трон и той е също плод, който изкупените ще ядат завинаги от дървото на живота. Но Бог иска да ни открие, че е възможно да ядем този плод сега, в духа, чрез вяра. Каква неизразима радост е да се осмотиш с него в тайната си стаечка и в продължение на часове да пиеш от този извор на вечен живот и да ядеш плод на дървото на живота. Можеш да излезеш от тази молитвена стая, като вече си в небесни места с Исус Христос. Светът губи чара си. Сърцето е отбито от всичко това, което преди му е било мило. Привързаността и копнежите са преднасочени към небесното царство, към сферата на възкресението. Гладни сърца, наситете се! Победоносният остатък ще гладува и жадува още и още в последните дни преди разрушението. Святият дух ще се даде в Христовата невяста съкрушително желание за святост, чистота и откровение. Тук и там и страната могат да се видят дълбоки жажда и глад на праведните случва се радикално отдаляне от света и всичките му идоли и удоволствие. Викате е за дух на мъдрост и откровение в знанието на Христос. Материалните неща губят стойност за тази невяста. Сърцата им са увещавани от духа към живот на молитва и съкрушение пред трона. Егоистични желания, егоистични планове са изоставени и съвършената Божия воля и е всичко, което вече има значение. Човешката област на успеха, амбицията и повишаването са запратени в небитието, а Божията слава е взела връх чува се звука на обожението и поклонението, коронесването на Христос и кубнежа по неговото господство. В тези последни дни преди унищожението, благословения Спасител приготвя тържество от добри неща. Не просещите неща от този свят и глупавия материализъм, които търсят неразбиращите, а само благословени радости на небето. Победоносният остатък може да се изправи пред всяка огнена пеш напълно доволно почиващи си сърца. Надуйте тромпета в Сион. Бог си осигурил остатък, измит в Христовата кръв, облечен в неопетене дрехи, отделен в царя на славата, с запалени лампи високо в ръцете, отиващи да посрещнат му в силата на вечния живот. Пийте до дъно Божии свети, пийте от извора на вечния живот. Излезте от нея, люде мои, за да не участвате в греховете й и да не споделяте язвите й. Откровение 18.4. Излезте от спящите мъртви църкви, излезте от алчните култове на просперитет. Излезте от хватките организации, които са загубили славата на Бог. Излезте от правещите компромиси, излезте от правещите компромиси, водени от греха либерални храмове. Излезте от покланещите се на Мария католически църкви. Излезте от всички групи църкви, където няма огън от Святия Дух, няма съвмазващо осъждение, няма глаза за святост. Излезте от легалистичните църкви и общества, които проповядват спасение чрез дела. Бягайте от сред Вавилон, да отървете всеки живота си, да не се гинете в беззаконието му защото е време за възстановение от Господа, който ще му даде отплата. В ръката на Господа Вавилон е бил златна чаша, която опиваше целия свят. От виното му пиеха народите, за това народите обезумяха. Внезапно падна Вавилон и се разруши. Еремия 51.6.8 Излезте от ученията, които окоръжават жаждата за пари, слава и успех. Излезте от всички институции, които се въртят около човек, а са дваш умрели и изтъркани от корен. Люде мои, излезте и сред него и спасете всеки от вас себе си от пламенния гняв Господен. Еремия 51.4 Излезте и оставете лъжепророците, чието очи са приковани на златото и славата. Излезте и оставете всички служители или евангелизатор, който успокоява вас и християните в Сион с въжливата сигурност. Оттеглете се, оттеглете се и излезте оттам. Не се допира до нечестиво, излезте сред него, очистете се вие, които носите съдовете господни. Исай 52.11 Защото греховете стигнаха дори до небето и Бог си спомни нените неправди. Откровени 18.5 Чии грехове? Греховете на устъпническата хладна църква и общите грехове на нация, чиято чаша от греха прелива. Как се осмеляваме да си помислим, че Бог не е видял на изцеримото ни не е зло? Жителите на Ниневе и Судом крещят за справедливост. Те са нашите обвинители. Ниневе се покая след проповета на един човек, а Мерек отвърли лавина от евангелски призиви и предупреждения. Содом нямаше евангелие, нямаше армия от проповедници, нито пък медиите му бяха потопени в предупреждения за идващия съд, както беше с Содом, Ниневия, Ерусалим и Юдея, така и нашите грехове са стигнали до небето и Бог е определил съда си. Всички те си отидоха, а сега ние седим на съдемната му скамейка. Кой ще се събуди? Кой ще обърне внимание на Господния призъв да се отделим и да се очистим от цялото нечестие на църквата и обществото? Не правете както направи Израел и си мислеше, че дните на съда са твърде далеч. Сине човешки, ето, уния, които са от Израилеве дом, казват, видението, което той вижда, че ще се изпълни след много дни и той пророкува за далечни времена. За това им кажи. Така казва Господ Йова, ни една от думите ми не ще се отвага вече, но словото, което ще говоря, ще се изпълни, казва Господ Йова в Езикил 12, 27, 28 Думи на отеха за святия Божия остатък от Сион. Сион ще се изкупи чрез правосъдие и тие, които се върнат в него чрез правда. И силне ще бъде като кълчища и делото му като искра. И то ще изгори заедно с него, без да има кой да го гаси. Исаия 1, 27, 31. Извикай и възлицавай сионска жителко, защото святият Израилев е велик всред тебе. Исая е 12.6 Укрепете немощните ръце и утвърдете ослабналите колена. Кажете на уния, които са с с сърце, укрепете се, не бойте се. Ето вашия Бог. Възмезето ще дойде с Божието въздеяние. Той ще дойде и ще ви избави. И там ще има друм и път, който ще се нарече път на светоста. Нечестивият няма да мине през него, но ще бъде само за тях. Пътниците, даже и глупавите, няма да се заблуждават по него. Вълв не ще има там, нито ще се е по него хищен звяр. Такъв не ще се намери там. Но изкупените ще ходят по него. Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат с възклицание в Сион. Вечно веселие ще бъде на главата им. Ще придобиват радост и веселие, а скръп и въздишане ще побегнат. Исаия 35, 3, 4, 8, 10. Глас на един, който казва. Провъзгласи и отвори се. Що да провъзглася? Всяка тваря трева и всичката е слава като полски цвят. Тревата съхне, цветът вехне, защото дишането Господно духа върху него. Наистина, людите са трева. Тревата съхне, цветът вехне, но словото на нашия Бог ще остане до века. Ти, който носиш благи вести на Сион, Изкачи се на висока планина, ти, който носиш благи вести на Иерусалим. Издигни силно гласа си. Издигни го, не бой се. Кажи на иудовите градове, ето вашия Бог. Ето Господ Йова ще дойде със сила и мишцата му ще владее за него. Ето наградата му е с него и въздеянието му пред него. Той ще пасе старото си като овчар, ще събере агнетата с мишцата си и ще го носи в пазухата си и ще води полека дуещите. Исаия 46.11 защото Господ ще утеши Сиона, той ще утеши всичките му запустели места и ще направи пустотата му като Едем и запустелостта му като Господна градина. Веселие и радост ще се намери в него. Словословие и глас на хваление. Правдата ми наближава, спасението ми се яви и мишците ми ще съдят племената. Островите ще ме чакат и ще оповават на мишцата ми. Подигнете очите си на небето и погледнете на земята долу, защото небето ще изчезне като дим и земята ще увехне като дреха, и ония, които живеят за нея, подобно ще измрат. Но моето спасение ще трябва до века, и правдата ми няма да се отмени. Исая 51, 3, 5, 6. Колко са прекрасни върху планините нозете на онзи, който благовества, който проповядва мир. Който благовества добро, който проповядва спасение. Който казва на Сиона, Твоят Бог царува. Исая 52, 7 Духът на Господа Йова е на мене защото Господ ми е помазал да благовествам на кротките, пратил ме да превържа сърце с окрушените, да проглася освобождение на пледниците и отваряне затвора на вързаните. Да проглася годината на благоволението Господно и денят на въздеянието на нашия Бог. Да отеша всичките наскърбени. Да наредя за наскърбените в Сион, да им дам венец вместо пепел, миро на радост вместо плач, обликло на хваление вместо унил дух за да се наричат дърветата на правда насадени от Господа, за да се прослави Той. Исаия 61, 1-3 Издъгнете знаме към Сион. Бягайте, не се спирайте, защото аз ще докарам зло от север и голяма погибел. Еремия 4:6. И Господ ще изредае от Сион и ще издаде гласа си от Иерусалим. Небето и земята ще се потресат, но Господ ще бъде прибежащи на людите си и крепост на Израилевите. Юо 3, 16 а на Сионския хълм ще се намерят оцелелите и той ще бъде свет. Якововия дом ще воде изново своето наследство. Авдия 1:17